Искаш ли да откриеш вътрешния си мир и спокойствие? Можеш с рейки енергията. Рейки енергията е канализирана от японския монах Микао Осуи, като рей означава дух, душа, а ки – жизнена енергия. С рейки енергията се цели възстановяване на нашия вътрешен мир и спокойствие, хармонизиране на нашите мисли, емоции, чувства и хармонизиране на нашата енергия в нашето тяло. И когато нашата жизнена енергия тече свободно, то ние сме здрави и щастливи. Но появят ли се блокажи, то тогава се разболяваме емоционално и физически. Как протича една рейки сесия? Протича, когато пациента е настанен в спокойна атмосфера, спокойна обстановка, легнал е, отпуснал се е, а терапевта, който отдава рейки енергия, може да постави ръцете си или да са близо до определени части на тялото. Например, на главата, на гърлената чакра или някъде другаде по тялото, където има нужда. Като една рейки сесия може да трае между 30 и 60 минути. Рейки енергията може да се отдава и от разстояние. Не е задължително рейки терапевтът и пациентът да са в едно помещение, защото всичко е енергия и енергията тече навсякъде. Когато тя е канализирана и насочена към правилния човек, тя отива за неговото хармонизиране, балансиране и други неразположения, които могат да бъдат премахнати с рейки енергията. При какво помага рейки енергията? Помага ни да се освободиме от стреса, от ненужното напрежение. Също така в клинични условия е доказано, че пациенти, които имат болка, подпомагайки ги с рейки енергия, тази болка намалява значително или изчезва нацяло. Чрез рейки сеансите ние се освобождаваме от тежки емоции и блокажи и така настъпва нашия вътрешен мир, хармония и баланс. Също така и на физическо ниво сме здрави, защото когато емоционално сме нестабилни и задържаме емоции и те не са преработени и трансформирани, това води и до физически симптоми. Аз съм Латинка, рейки терапевт. И ако и ти искаш да намериш своя вътрешен мир, пиши ми за лична сесия. Последвай ме за още такива видеа.